Как да спрете да губите на Chicken Road Race? Това е наистина важно. Лично аз изгубих доста пари, преди да разбера стратегиите. Така че споделям своя опит в това видео. Първата точка е да вземете предвид вероятностите и да не правите твърде големи залози в определени моменти. Обяснявам ви. Ако току-що сте спечелили, това ще бъде моментът да намалите залога си наполовина. Така че, ако играете $10 и постигнете желания множител, например, да кажем 30 пъти. Така че, ако печеля, добре. Тогава си мисля, че има значителна вероятност да загубя, така че ще премина на $5. Добре. И обратно, ако току-що сте загубили, имате много шансове да постигнете целта си в следващата игра. Чудесно. Така че сега удвоявате своя залог. Добре. Значи преди да продължа с стратегиите, веднага ви казвам, че под видеото съм поставил връзка за играта Chicken Road Race. Това е сигурна връзка, от която лично никога не съм имал проблеми при теглянето на печалбите си. Трябва да знаете, че има много измами. Така че внимавайте. Препоръчах този сайт и на приятели, които нямаха проблеми да изтеглят парите си. Така че давайте, наслаждавайте се. Сега, една от важните точки е да се вземе предвид нивото на трудност. Добре, има лесен режим, среден и труден режим, също и хардкор режим. Трябва да се внимава. Според мен най-изгоден е лесния режим. Сега ще направя тест. Намалих залога си. В хардкор режим. О, не. Виждате веднага, че губим. Вероятностите наистина не са добри. Хайде го. Ай. Значи, виждате, тук току-що загубихме. Ще играя отново. Добре, няма смисъл. Наистина, не трябва да се излъгваме от прекалено високите множители. Според мен, трябва да останем в лек режим и понякога е възможно да тестваме средния, но твърдия и хардкор режима не трябва да се опитваме. Ето го. Сега, един от последните важни моменти е да не отивате твърде далеч в играта и да не се опитвате да стигнете до края, защото в крайна сметка ще бъдете смачкани. Това са вероятностите. В зависимост от нивото на риск, от вашата банка и от вашето психическо състояние в момента, препоръчвам ви да се прицелите максимум до 10-то поле, окей? И да се оттеглите от 5-то поле. Това може да бъде интересно. Ние сме на 5-то поле. Сега, хайде, можем да отидем на 7-то. Окей, сега ще изтегля парите. Опа, забравих да върна обичайната си залог. Хайде, сега ще го увеличим на 50. Окей, 4, 5, 6, 7. Окей, излизам от играта. Ето, надявам се, че тези три стратегии са много ясни за вас. Не се оставяйте да бъдете измамени. Отделете си време. И преди всичко, наслаждавайте се максимално и печелете пари. Chicken Road Race е невероятно изгоден за мен. Така че, продължавайте, забавлявайте се. И ви напомням, че под видеото съм оставил връзка към един наистина сигурен сайт. Здравейте, успях да изтегля печалбите си, така че продължавайте, забавлявайте се. Ще се видим съвсем скоро за видео със стратегия.